Може би сте чули, че от няколко дена показвам на жените червен картон. Причината не е сексуална хигиена, а още по-малко е липса на наклон. Намерих си гадже, младо гадже, гадже бомбон. Че е много красиво, подстригано е късо, носи панталон. Пие доста диво, а отпред има такъв балкон. Намерих си гадже, младо гадже, гадже бомбон. Такова гадже за милион, такова гадже не търсете в дискотеки, такова гадже целовина купон. Гадже бомбон, тъй такъв балкон. Гадже бомбон, гадже милион.